тръгваме малко повече. Ура! Ну как, приятели, здравейте! Аз съм Павел Филипов. Също така тук в студиото е Фьодор Константинов. Всички познати лица. Някой се разстрои, а друг се зарадва. Имахме таен гост, тайният гост се оказах аз. Защо имаше таен гост? Сега ще разкажем. И защо днес съм в ефира, а не някой от екипа за разработка. Фьодор сега задължително ще разкаже. Преди да поговорим за новините, за напредъка на проекта, какво всъщност се случва днес в компанията, какви интересни събития има, нека да погледнем на цифрите. Защото цифрите винаги говорят най-добре за нашите резултати. Преди да преминем директно към тях, ви напомням, поставяйте лайкове, правете репостове на това предаване и разбира се, изпращайте линка на предаването на вашите приятели, за да става тук все повече. Колкото повече зрители, толкова повече активност, толкова по-бързо ще можем да полетим в небето с нашите собствени дирижабли. Особено след тази работна седмица. Но, например, у мен се появи още по-голяма вяра, че това ще се случи достатъчно бързо. Няма нищо, което да не може да бъде решено. Много неща вече са готови от екипа на Държаблицевска, който имаме в проекта. И сега ще преминем по-подробно към това. Също така ви моля, веднага пишете своите въпроси. Днес също ще преминем към въпросите и разбира се на всичките ще отговорим. Ето Фьодор сега веднага ще отвори някои интересни теми, за да знаем за какво бихте искали да поговорим днес с нас. Ами какво за цифрите? При нас се случи важно, интересно събитие, толкова знаково. Например, преодоляхме границата от 5 милиона долара инвестиции. Тези инвестиции, които все още не са постъпили в проекта, но ще постъпят в течение на няколко години, това са именно разсрочките за инвестиционните пакети, които хората поеха. Но, така или иначе, задълженията от 5 милиона долара, които в момента имаме, макар и разпределени във времето, са отлична цифра и достигнахме това за малко повече от един месец, което отново потвърждава, че хората искат да летят с дирижабли и разбира се да печелят от това, като част от тази компания. Ако говорим за фактическите плащания в момента, те са 550 хиляди долара, които са фактически платени за инвестиционни пакети, а останалата сума от около 4,5 милиона долара е това, което в момента имаме в разсрочени плащания, разпределени на месеци и дори години, защото днес разсрочката е достъпна за цели 50 месеца за някои пакети. Направено е така, че да можете да вземете голям инвестиционен пакет в началото на проекта и постепенно, плащайки малка сума, да го изплатите. Броят на инвеститорите при нас вече е 1600 души, тези хора, които се присъединиха към проекта. А на 64 000 долара вече са изплатени реферални възнаграждения на партньорите, които в момента промотират проекта. Такива партньори при нас вече са 2000 души. Тези, които активираха маркетинг плана, от една страна, са тези, които точно преминаха през процедурата за активиране, която имаме с условия на нашата лендинг страница, посветена на проекта, а от друга страна, новите партньори, които по никакъв начин не са участвали в проекта Sovelmash, но сега се включиха в дирижаблите. Сега също има много от тях, познавам лично такива хора и ги поздравявам за първите им резултати. Всъщност, що се отнася до това, че проектите се допълват взаимно,
Много хора мислят, че сега инвеститорите от проекта Sobolmash ще преминат в новия проект. Всъщност става точно обратното. Знам вече много случаи. Когато партньорите давали реклама или популяризирали своите социални мрежи, в същото време хората се присъединяваха към дирижабления проект, а след това, виждайки, че има проект Sobolmash и на какъв етап се намира, те ставаха инвеститори и там. Затова това е такава кръстосана, може да се каже, работа. И имайки два проекта, ние привличаме много повече аудитория, която идва при нас и подкрепя и двата проекта. Ако говорим по държави, малко, по-дълбока информация, в момента имаме около 100 инвеститори от Виетнам, 130 инвеститори от Индия. Сега гледам големите държави, да кажем така, 90% от Кот д'Ивуар. Изобщо африканските държави доста активно се включиха, защото особено франкофонската насока, където е живял Вебер, се занимава с промотирането на нашите проекти. Ето гледам Тога, 50 инвеститори, където още точно от африканските страни. Ето Камерун, например, 36 души. 82 инвеститора от Бенин, от Буркина Фасо 47, ако не броим Африка, то например България 25 души също. Изобщо европейските страни активно се включиха. От Германия има 31 инвеститор, от Латвия 4-14 души. Общо достатъчно. Но Русия не казах колко имаме от Русия, да видим 700 инвеститори от Русия. Виждате, при нас съотношението е същото плюс-минус, както и в първия проект, където половината инвеститори са от Русия, а другата половина от други страни. Общо взето, относно инвестиционните пакети е взето приблизително толкова. Останалата информация, мисля, вече е по-малко интересна. Общо взето, проектът напредва доста активно. Обърнете внимание, че все пак все още няма много информация. Има много информация, която искаме да ви разкажем, но може би е малко преждевременно. И затова Фьодор днес също ще разкаже, т.е. с каквото вече можем да споделим. Мисля, че това също ще бъде доста интересно. Разбира се, ние продължаваме да се занимаваме с опаковане, продължаваме да работим по договорите, продължаваме да формираме екипа. Всичко това, след като бъде завършено, ще ни помогне да кажем, че всичко, приключваме предпусковия етап, преминаваме на първия етап и започваме пълноценно, може да се каже, финансиране и промоция на проекта. Докато сме в такъв тих режим, резултатите говорят обратното, сякаш се занимаваме предимно само с тях. Какво още бихте искали да отбележите? Знаете ли, че в момента проектът Sobolmash достига своето логично завършване? Съвсем скоро и за това Дмитрий Александрович Доинов и самият екип на Sobolmash публикуваха много информация в затворени чатове, които са затворени, защото не всеки може да получи достъп до Skype чата, както и на официалните си ресурси, че в скоро време ще дойде проверка, която съответно трябва да приеме сградата. Процедурата ЗОС ще бъде завършена, след което компанията Sobolmash ще премине в търговска фаза и ние искаме заедно с вас, ментално и физически, да прережем тази червена лента, стартирането на това предприятие. Затова, между другото, според мен никъде официално не сме обявявали това, така че днес е на един вид инсайт. На 16 ноември, малко по-малко от 2 месеца, ще се проведе официална конференция в Москва, която ще обобщи проекта Sobolmash и ще подведем итогите, ще обсъдим всички основни моменти, както по цифри, така и по допълнителни, важни и значими резултати. Но ние решихме да направим така, решихме да обединим тази конференция с конференцията, която ще бъде посветена на проекта за дирижабли от ново поколение, за да не правим две големи конференции в различно време, за да ви бъде по-удобно да дойдете. Така че в този същия ден, може да се каже, ще се проведе и конференция за дирижабли. Всичко това ще бъде в едно и също време, разбира се. Ще поговорим за един проект, ще поговорим за друг. Представяме разработки на технологии Слоянка. Надявам се, че ще представим и нещо от света на дирижаблите. Ще бъде ли така? Даже ще летим нещо да. Даже нещо да лети. Така че тези конференции са направени, за да можете да говорите лично с нас
и да чуете редица инсайдърска информация, която не публикуваме в новините, и за да можете да се докоснете до това, което правим. Затова, ако ви е интересно, планирайте времето си. На 16 ноември всички ви очакваме. Планираме да наемем такава голяма зала, че да могат да се съберат хора, които се интересуват както от първия проект, така и от втория, а също и от всичко, което правим. Там ще обявим и ще кажем как ще се развиват и двата проекта, когато настъпи смяна на инвестиционния етап и в първия проект, и във втория. Така че там ще има много информация, свързана пряко с финансирането и с вектора на движението на проекта. Така че вече приблизително знаем кога ще сменим етапа в дирижаблите и ви казвам, че престартовият етап ще бъде кратък. Така е. Дори ако изхождаме от цифрата от $1 милион, които планираме да привлечем в предстартовия етап, то вече 55% от етапа е завършен. Дори ако изхождаме от това и помнете, че инвестиционните пакети, които придобивате днес, няма да могат да бъдат увеличени след като приключи предстартовият етап. Така че, ако вече имате пакет, ако ви харесва това, което правим, например, може би помислете, искате ли да инвестирате повече или поне да запазите разсрочката, която днес все още може да бъде взета за максимално голям пакет, и увеличавайте. Докато такава възможност съществува, например, възможно е все пак в момента, но как, мисля, че можем да преминем направо към новините. Фьодор, разкажи, измина седмица. Какво интересно се случи, кого общувахте, какви срещи имаше? Да, за това, че се надявам, че ви харесва това, което правим. Да, нека поговорим за това, което правим. Накрая успяхме условно и фактически да уговорим един много талантлив човек да стане технически директор на нашия проект. Той не беше на първата конференция, но знаеше, че се провежда. Следеше я, дори беше в нашия чат. В общи линии, днес той трябваше да бъде тайния гост, но го нарекохме таен не защото го държим в тайна, а защото можехме да обявим кой е какво е. Но не беше сигурно, че той ще дойде днес, той е в Москва. Просто работа. И на следващата петък задължително ще има джентълменско споразумение. Вече се е състояло ръкостискане. Няма да казвам за сега името, откоя фамилия и отчество. Ще спомена само един факт за него, че този човек в 21 век е продал повече дирижабли от всеки друг на планетата. И той наистина е с нас в екипа. Много готин човек, невероятно талантлив технически реализатор отстрани. В общи линии ще се запознаем, той ще ви хареса, на нас много, така че голямо благодаря на него и извинете, днес не успя, помоли ме да се извиня от негово име, каза, че следващата. Петък задължително ще бъде. По отношение на това, което всъщност направихме през тази седмица, ние напреднахме, казах ви, имахме уебинар с Дмитрий Хмел, говорихме, че ще пуснем стратосферни апарати през септември. Планирахме, между другото, да, помня, до края на лятото, но общо взето плановете ни са такива. Имаме куп друга административна и организационна работа и ето най-накрая се освободихме от договорните обвързвания. Всичко е ясно, режимът на нон-стоп с офиса е преминал, наели сме трудови договори и всичко останало е готово и можем да пристъпим към реализацията. Едно от направленията на този проект е търсенето на технически спецификации за товарни транспортни платформи, наречени дириджабли, както ги наричат французите. Това е въздушен летателен апарат и може да се измисли друго име. И едно от направленията е стратосферата, например, и така нататък. И на къде се насочваме, вече напълно сме композирали. Заедно с техническия екип, облика на първия апарат, цялото оборудване, което ще бъде на него. Трябва да вземем предвид всичко това по тегловната отдача, енергетиката, а най-важното ни целевото използване,
какво е това, какви уреди вдигаме там и с каква цел. И ние се определихме с всичко това. Например, вече са определени сроковете и до края на септември. В режим нон-стоп от днешния ден, вероятно ще го стартираме възможно най-скоро. Там ще се тестват системи за връзка и системи за предаване на данни на много големи разстояния в пряк ефир в потоково предаване. В плановете е да има както цифрова, така и аналогова система, и не само те. Затова ще проведем уебинар, на който ще снимаме на видео. Ще разказваме много подробно, ще показваме и ще обясняваме как всичко това работи. Тази работа вече е стартирала, така че просто не съм се запознал с всички тези неща. И затова е трудно да говоря спонтанно, не искам да кажа нещо излишно, затова правим качествено видео, всичко ще видите, ще го гледате и на уебинарите после ще обсъдим всичко това. Това стартира не само сега общо взето, този старт, който ще бъде сега, е първият експериментален, и той не е единствен. И няма такъв смисъл, че просто сме го стартирали и провели някакъв експеримент. Създадохме цяла пътна карта за тези стартирания, която първият етап ще завърши следващото лято и ще имаме ясна работа, ясна цел на тази работа, посока за какво се прави. След края на септември, началото на октомври, следващият старт е планиран за по-близо до новата година през декември, ноември, декември. Той вече ще бъде по-сериозен. Общо взето за всичко това малко по-късно, но знайте, че се движим в тази посока много активно, всъщност много целенасочено и упорито и активно. Вече се включиха много хора от техническия екип, който привличаме за реализирането на проекта. Вече всички са се подредили в структурата, всички разбират кой за какво отговаря, например. Така че през тази седмица, да, направихме в тази посока това, но не само това. Между другото, бих искал да отбележа, че ми се струва, когато казахме, че ще стартираме този проект, всички помислиха, че е ясно, че това е някаква много сложна история, че са нужни много пари и вероятно дирижабълът първи изобщо ще лети някъде. Да, това ще бъде някога след години. А сега вече говорим, че до нова година апаратите така или иначе, които са конструирани от нашия екип, вече ще се издигнат във въздуха. Да, това е демонстрация на възможности, включително и за клиентите. Но това, което ми хареса е, че преди не бих помислил, че такива стартирания, дори тестови, се правят, за да се усъвършенства технология, която след това може да бъде използвана в основния апарат. Затова това не е безполезна работа, не е нещо като маркетинг, където трябва да стартираш нещо, за да покажеш нещо на всички. А това е свързано с усъвършенстването на конкретна идея. Естествено, всичко трябва да върви ръка за ръка. Не може да се прави едно, а да не се прави друго. Всичко трябва да бъде цел. Действията трябва да бъдат ефективни. В стратосферата това, което ще бъде пуснато до новата година, вече е прототип на реално търговско устройство, което има ясна целева аудитория на клиентите. До лятото ще стартира цял ред от такива устройства, а някои от тях вече ще носят определена търговска същност и ще бъдат готови за продажба. Получава се, че това е и демонстратор за клиентите. Вижте какви услуги можем да предоставим и какви възможности предлагаме. Това е и демонстратор на това, че екипът е работил заедно. И от техническа гледна точка няма конструктивни въпроси, работата е започнала и напредва успешно. Това е и отработка на технологиите, необходими за създаването на все по-големи и по-големи платформи в стратосферата, за които сме говорили многократно и които ще бъдат от голяма полза. А тези устройства, оказва се, също могат да бъдат продадени на някого, който има нужда от тях. За какви цели, за наблюдателни, още за нещо? Има ли изобщо такива задачи, например? Има задача, да, че тази история може да се комерциализира. Да продаваме ли самите апарати? Добър въпрос. Да предлагаме услуга. Това е много, много интересно. И ето, наистина отново, да продадеш на някого апарат, за да го пуснат и да го управляват.
откъде имат компетенцията, а ние имаме компетенция да извършваме услуги и да получаваме пари за тях. Например, мога малко повече да разкрия тайната. Какви ще бъдат тези апарати? На нашата планета има въздушни течения на различни височини, в различни посоки, и вихри, и пояси, и така нататък. И на север, където се намираме, там е Русия, нашия континент. В стратосферата има кольцево течение, например. Вятърът в общото кольцо духа по кръга, той е стабилен и има много статистика за различни години по височини. В общи линии всичко е прогнозирано, всичко е ясно и разбираемо. И ето тази серия апарати, които ще пуснем до лятото, ще се включат в това кръгово течение около. Ами в северната част на планетата те точно ще обикалят Русия. В общи линии ще се съберат в една мрежа, между които ще се предават данни, ще се предават сигнали. Тази мрежа ще наблюдава какво се случва отдолу и естествено ще предава информацията, работейки като предаватели. И това е някакво такова осигуряване на връзка, като нискоорбитална групировка. Много интересна задача в контекста на това, на къде се движи нашата страна. Това е развитието на Северния морски път и за осигуряване на връзка идеалната групировка. Мисля, че вече през лятото ще стартираме всичко, а до зимата за сега само един апарат. Ще видим, той ще бъде експериментален. Ясно е, че могат да има както успехи, така и неуспехи. Всичко това сами ще видим и там не са такива предсказатели, най-вероятно всичко ще бъде страхотно. А на този апарат пък ще разберем, че е окей, не е окей, нещо да променим, нещо да добавим. И след това вече ще направим няколко апарата и общо взето ще обгърнем нашата планета от северното полушарие. И как може това да се използва конкретно след това? Представяне на услуги за свързаност. И само как мобилни връзки? Или като спътникови? Как спътникови, като например може да се извика сигнал в СОСа или през Скутник. Можеш да изпращаш SMS-ки, можеш и да ретранслираш видео. Не можеш, но за да получаваш и изпращаш информация чрез същия този телефон в интернет, тук наблизо има мобилна клетка. Там има още една клетка, там има още една клетка. Ти ходиш и сигналът ти работи безпроблемно между станциите. А тук на Северния морски път, къде са тези станции, няма ги. Затова някой трябва да бъде източник на този сигнал. И този пояс може да я осигури. Ясно е, че разговорът е за скоростта на предаване на данни, колко много от тях са необходими, т.е. какво качество ще има сигналът, каква скорост ще има интернет. Всичко това ще зависи от апаратурата, която ще бъде на тях, от тяхната товароподемност, от количеството им и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но само възможността като цяло, че се появи връзка, вече е страхотно, а ако там има и пряка предаване на видео в интернет с HD качество, което планираме. Всъщност да, това е интересно. Всъщност не помня, когато общувахме с представители на частна космическа компания, те разказваха, че в момента всички по някакъв начин са тръгнали по този път, че всички започват да изстрелват свои спътници или нещо подобно. Или законодателството се е променило, или нещо друго. Тоест, това е такова направление, в което има пари. Сега всички се опитват да влязат там, ако можем да влезем и ние с помощта на нашите апарати. Но определено си струва. Да, както говорихме по-рано, пускането на спътници с ракета е, разбира се, страхотно, но пускането на такива апарати е по-бързо и по-евтино. Здравейте! Получава се, че това са наистина първите мини проекти. Това не са мини проекти. Това е сериозна работа. Мини, имам предвид, повече от размера. Когато хората мислят за дирижабли, те си представят, че ще създадем нещо нереално огромно. Може да се върви и по други пътища. Знам, че тази седмица също се обсъждаха външния вид и конструкцията на самите дирижабли, които ще се правят. Не знам дали можем да говорим подробно за всичко там. Какво може да се разкаже вече от одобреното, може би. От одобреното, ето вижте, да, когато стартирахме проекта, екипът се събираше, конструкторите се срещаха, общуваха и е ясно, и ето вече е минало известно време.
И цялата история достига до някакъв консенсус относно първия апарат, неговите технически характеристики и възможности. Да, в презентацията казваме, че това е двутонен апарат, пътнически или безпилотен. Плюс-минус такъв ще бъде, но най-първият определено ще бъде безпилотен. Това вече е ясно на всички. Например, всички знаем, че в крайна сметка това е наистина важно. Планира се да се повдигнат всички хората в апарата и всички възможни неща. Малко по-дълго, малко по-скъпо. И ето, както ти каза в началото на вебинара, всички мислеха, че нещо ще излети там не скоро. А всъщност с хората ще излетиш не скоро. Но ние разбираме, че можем да излетим без хора, да изпълняваме работа без пилоти. И не е задължително работата да се състои в превозване на хора, безпилотна летателна система 21 век. Моля при теб, същите товари на същите разстояния летят в автоматичен режим. И такъв апарат, малко по-късно, ще кажа какъв конкретен товар на какво разстояние ще бъде пренасян. Когато завършим техническия облик и общо тезе на този апарат, може би нещо отново ще се премести наляво-надясно, но това ще бъде точно безпилотник, той ще бъде вече с 100% търговска приложимост, т.е. на него. Естествено ще се отработват всички конструктивни, технологични и софтуерни комплекси и всички други необходими елементи, всички те, които по-нататък ще се мащабират на следващите апарати, добавяйки нови технологии и функции, които ще подобрят производителността и ефективността на тези апарати. И в момента изглежда, че след година от днешния ден ние вече ще го издигнем във въздуха, той ще извършва работата изключително в автоматичен режим, сам ще излиза от хангара, ще следва полетното задание, ще изпълнява задачата, ще се връща обратно, ще се швартува, пълна автоматизация, никакво участие на човека. Там вероятно ще има участие в процеса на товарене и разтоварване, но от гледна точка на контрола, това е първият апарат. По-нататък всичко череда ще бъде автоматизирано до край. Ще обясня защо е безпилотно. Например, още веднъж, в контекста на дирижаблите на всички е ясно, че безпилотните системи се развиват и бъдещето е пред тях. В дирижаблите, например, заплатата на пилота всъщност оказва много голямо влияние върху цената на превоза на 1 тон на 1 километър. Ами много силно. Това е до третата стойност. Това е заплатата на персонала, който управлява този дирижабъл. И като го обезпечаваме, ние още повече намаляваме цената на тон на километър. И това не е за това, че отнемаме работата на хората, а за това, че изграждаме ефективен бизнес. И кой, ако не ние, а ако не ние, то някой друг, така че сме ние. И всички тези системи вече има много разработки. За година. Това е фантастична цифра. Всъщност, когато се включвахме в проекта, сроковете звучаха 3 години, 2 и 5. А сега, когато всички се събрахме и разбираме, че ето веднъж 2, 3, 5 ого, всичко става по-бързо. Всъщност участвах в някои срещи тази седмица и ме радваше и очудваше, че някои неща, които смятах за изключително сложни, хората от нашия екип казват, че изобщо не са проблем. Първият апарат да се издигне в небето не е проблем. Това изобщо не е въпрос. Всъщност дори такива бюджети са относително малки в сравнение с това, което си представях и изобщо колко струва самия проект. Да вдигнеш първия апарат е наистина смешна сума. Това, че дори година не е защото апарата е много скъп, трябва първо да се съберат пари за него, а просто защото е нужно време за разработване на системата за управление и още нещо. И разбира се, радва, че това е при условие, че тези хора вече са го правили. Те не започват от нулата, имат много натрупан опит, защото ако имаше просто екип от опитни инженери, които никога не са строили дирижабли, вероятно щеше да отнеме около 5 години, а тези хора вече са го правили. Просто трябва да се адаптира всичко това към съвременните реалности. И ето, за мен също имаше интересна информация относно това, че, както вече говорихме, те могат да бъдат пилотни и безпилотни
В главата ми точно се оформи разбирането, защо те все пак са задължени в крайна сметка да станат безпилотни. Това наистина ще оказва голямо влияние върху цената на километър, колко товари могат да се пренесат в сравнение с конкурентите и така нататък. Това наистина ще има силно влияние и други подобни. Какво ме радва? Радва ме, че това, което смятах за сложно, всъщност може да се реши относително за малко пари, относително за кратък срок и при условия, ако има екип, който може да го направи. Ето отново знам, че там се обсъждаха не първите, да, ето почти при теб. Много направления относно това как в крайна сметка ще изглежда този дирижабъл, който ще направим. С различни товароподемности. Днес всъщност няма да го разкриваме предварително, защото това може да се преизчисли. Просто много ми се иска. Ребята, много ми се иска да ви разкажа толкова много неща. Новината е страхотна, да. Но не искам. После да кажа, там нещо се е променило, защото има всички изчисления, включително икономическите, за всички апарати и така нататък. В момента това се обобщава. Има предварително разбиране, за да се уверим. Не на 99%, а на 100% е нужно малко време. А искам вече сега да разкажа. Още една седмица, да. Още една седмица и ще разкажем, но общо взето точно какво можем да кажем е, че ето първия апарат, да, той ще бъде безпилотен, ще бъде страхотен, ще бъде демонстратор на всички наши вече възможности и технологии. Това, че ръцете ни растат от правилното място и мозъците ни работят правилно и ние се организирахме и всичко това го направихме. Ето и по идея вторият апарат е мащабираният първи, както би изглеждало. Но не, вторият апарат ще се различава много от първия. Решихме да скочим малко по-далеч и все пак събраха мислите си, смелостта, че той ще бъде съвременен. Например, съвременен не в смисъл, че днес от нови материали ще направим същия апарат, който е летял преди 100 години, например, и така нататък. Дори от гледна точка на формата, как изглежда това? В общи линии ще бъдете доволни, смятам. Ние самите се зарадвахме, че техническите решения са наистина страхотни, а се оказа, че имаме много повече разработки, отколкото сме мислили. И всичко, така че запасете се с малко търпение и попкорн, излитаме. Искам още малко да споделя за тези инсайти, за които не е ясно дали трябва да се разказват сега или не. Ще кажа само внимателно, че ще привлечем към работата инженери от водещи институти, и то млади инженери. Както вече споменахме, това ще бъде отраслева сцепка, просто вече сме получили някои твърди споразумения с конкретни отраслеви сцепки. Ако преди всичко това беше на ниво ще помогнем, то сега вече става въпрос за дълбока разработка на взаимодействия и технически задания. И ето тази информация и сега много хора ще се гордеят с това, което, както ни казаха, по някаква причина в Русия тръгна друг тренд. По-рано младите хора предпочитаха да стават юристи и икономисти, а сега, както ни казаха, по някаква причина отново младите хора решиха да се насочат към инженерните професии. И така се получава, че от тези студенти от 3 и 4 курс има много полезни хора, с които работите. Казали са, че направо има таланти. Много талантлива младеж се появи в инженерната сфера и направо от институтите, наистина от 3-4 курс, и така не се наблюдава толкова голямо търсене на икономисти, финансисти, менеджери. Бешеното търсене е именно в инженерството и те там се разкриват и се появяват свои звезди. И те кооперират. И изобщо имаме платен контакт с тях. Така че всичко е супер. Да, наистина почувствах гордост, мисля, че и останалите също. Това, че както казват има млади таланти, означава, че всичко с Русия ще бъде добре и с нашия проект ще бъде добре и нито един проект значи можем да повдигнем, защото кадрите всичко решават. Ето, както се казва, например поколение, да, което може да прави всичко това. Нещо още интересно тази седмица. Вероятно това е всичко основно. Седмицата беше като мозъчна атака, както сега казват. Много общувахме, много мислехме, бях наблюдател на много места, затова ми беше интересно да споделя с вас. Павел най-накрая пристигна в Москва.
и се заплете в тези срещи, а сега дори се оживи повече. Да, много. Добре, аз още повече се оживих, когато бях в Германия. Това разказвах. Карах се на дирижабъл. Наистина, лично се убедих, че дирижабълът е нещо действително максимално земно за начало. И сега, тук виждам какви перспективи имаме. Това е страхотно. Да, исках да добавя малко повече за тази стратосферна групировка, за която разказах. Това е едно направление, което се разработва, а второто вече го споменахме и там също работата не спира. Това е заради съществуването на целия архив от данни за течението на ветровете на различни ширини, височини, през различни сезони и така нататък. Сформирана е ясна система за прогнозиране и сега е създадена математическа модел от нашите инженери, за което също сме много горди, способна да управлява стратосферен апарат на определена височина. Знаейки цялата тази голяма база данни, която е била налична за ветровете преди, прогнозираме с помощта на машинно обучение и изкуствен интелект за бъдещето и можем много качествено да задържим стратосферния апарат над една точка. И в това направление също се работи, например, в този случай апаратите свободно дрейфират, разбира се, те също играят с височините, но те се намират именно в кръгово течение. Необходимо е, например, да се изпълнява задача над някаква конкретна точка. Не винаги е възможно и това трябва. Да се признае за сега, например, че не 12 месеца в годината, докато нашият моделен модел е способен да задържи апарата тук, но основната част от 9 месеца, моля. Между другото, преминавайки, към въпросите хората пишат. Можете да започнете да пишете въпроси, ние сега ще преминем към тях. Както винаги ви напомням, лайковете и репостовете са максимално важни за развитието на проекта. Не се мързелувайте. Хората предлагат да се пускат сим-карти в Solar Group във връзка с това, че ще стартираме нашата групировка. Между другото, да, изглежда вече споменах на някои уебинари, че ще интегрираме много плътно тази спътникова групировка с нашето приложение Solar Group, например. Да, нашето приложение Solar Group може да бъде точка за вход в информацията за бъдещия свят и то придобива такъв сериозен смисъл. И условно за eSIM вече мислим, например, включително и други подобни технологии като eSIM. Инвесторите ще имат безплатна връзка, така ли? Нужни са някакви задължителни привилегии. Ще направим своя, да, връзка Solar Group. Всичко ще бъде общо взето. Полетът на фантазията не е ограничен от такива технологии. Да, ето човек пише къде са горящите очи. Ако правилно разбираме, вие творите история, така е, така е. Просто за да разберете, ето защо вебинарът се забави. Току-що имахме среща, на която прекарахме малко повече от 3 часа. Късмет, че тя беше на 10 минути от това място, където сега се намираме. И ние с Фьодор, казвайки, че сутринта не сме яли нищо, веднага дойдохме тук. Т.е. графика е много натоварен, затова очите, повярвайте, горят. Понякога просто се уморяваш много в такъв график. Късно вечерта, всъщност, това състояние на горещи очи е наистина страхотно, но тук има толкова много неща, които трябва да се организират. Всичко там общо взето е трезва, студена сметка. Очите, моля, нека горят. Вижте колко работа има. Да, наистина има много работа. Така че какво можем? Нека преминем към въпросите. Пишете въпросите си. Сега чета въпросите на канала Дирижабли ново поколение. След това ще погледна въпросите на Slur Group. Сега чета въпросите на канала Държаблицевска ново поколение. После ще погледна въпросите на Solar Group. Ами с телефона не разбирам как да видя тези коментари. Затова аз първоначално отворих ефира и го държа отворен. Тоест, виждаш ли, тук е видно. Но ако го затворя, те ще изчезнат. Така и може би сега ще погледна мъжа в това видео. Можете да гледате и въпрос по темата, която обсъждахме. Веднага можете да го зададете и постепенно да погледнете другите. Просят да разкажеш по-подробно за това, което спомена, за тези не мини проекти, за телефонията, интернет, трудно достъпни места,
или нетрудно достъпни? Кажете как решихте да замените или изместите цяла индустрия. Не, в никакъв случай не заменяйте, не изтласквайте. Само допълвайте. Само допълвайте. Условно има метална конструкция, способна да държи антена. И през тази антена се свързват различни провайдери, които предлагат услуги за свързаност и имат свои марки и свои пазари. Ето, има антени, моля, те предлагат услуги чрез една и съща антена, работят и Билайн, и Мегафон, и Ростелеком, и какво ли още не. Разбира се, там всичко е малко по-различно устроено, но мисля, че разбирате. А сега антена има в небето, моля, ползвайте. Антената лети, тук подходът е такъв, че поръчителят вероятно не е конкретен потребител с телефон, а поръчителят е този, който ще предостави на потребителя възможността да я използва там, където преди не е могъл да го направи. По отношение на собствената си система за свързаност, това е малко по-различно. Тук наистина трябва да се проучи по-подробно. Самите ние наскоро получихме тази възможност условно. Помислихме си, вау, и дори още не осъзнаваме напълно какво можем да създадем. Признавам честно, но можем. Както Илон Мъск създаде Starlink, такава система можем да създадем и ние. Конкурира ли тя с някого или не? У нас в страната тя не конкурира с никого. При нас Starlink е забранен, спътниковият интернет го няма. Моля, назовете поне един, който да присъства. Напълно отсъства. Конкурира ли той с оптоволокното? Да, едва ли. Тук скоростите на оптоволокното са такива каквито са, а там все още не са достигнати. Но има места, където няма никакво оптоволокно и с мобилния интернет е лошо. Общо взето, какво... След колко? След година, може би наистина... След година ще трябва да проведем някакъв разговор на уебинара. Да, след 6 месеца. Според графиците, които в момента се формират, ние вече ще тестваме тази комуникационна система. В пълна степен, тя ще бъде непрекъсната. До нова година вече в общи линии ще разберем. Ще пуснем този един апарат и ще разберем какво работи при ВАЛ, а през септември ще пуснем това оборудване и вече, грубо казано, в този месец ще разберем дали ще имаме собствен интернет. Да, но всичко това ще се случи, т.е. това не е проблем. Проблемът е именно да се организираме като колектив и да вървим към по-далечната цел. Последователно, логично и изпълнявайки задачите. Ето това е проблемът. С технологиите какъв е проблемът? Тези спътници вече са излетели от Слънчевата система. Хората бяха на Луната. Ние дори в технологичен и организационен план наистина се върнахме малко назад. По-рано хората можеха да се организират и да решат голяма задача. Сега обаче имаме проблеми с големите задачи. Илон Мъск е красавец. Той планира да строи ракети на големи партиди и да изпраща хора на Марс. Организаторът е чудесен. Ами да, условно казано, построяването на дирижабъл не е никакъв проблем. Но строиха преди 100 години. Разбира се. Като пример. Така че, може би тогава да погледнем в контакти. Докато чатът ти не е изчезнал. Здравейте, дирижаблисти! Приветствам инвеститорите дирижаблисти. Наскоро в селото се повдигна въпрос районна администрация, че не всички имат връзка, не във всички села. Във връзка с това е много актуално, мрежите не позволяват да се предава по-далеч. За да се прочете това, трябва да се копира от тук и да се постави някъде. Общо взето с връзката да... Давай сега да помолим, нека просто ни изпратят. Колеги, които в момента гледат на живо, ако имате лични съобщения до мен или до Фьодор, моля, изпратете ни целия чат, който имате в контакте, ще го прегледаме. Да, тук има въпрос, който догонвам, с какъв край ще завърши. Въпрос към Фьодор, ще бъдем ли конкуренти на струнния транспорт на Юницки? Колко е уместно да направим сравнение, а и трябва да направим сравнение и визуално обяснение под формата на слайдове, в какво се състои разликата? Добър въпрос. Ще бъдем ли конкуренти на Юницки? Не, разбира се, тези системи са напълно различни, те могат да се допълват напротив един друг. За да може Юницки да строи своите пътища, първоначално трябва да построи път, за да се установи там, да се бетонира площадката, да се постави анкерна опора. Знам, че той там прибягва до решения с хеликоптери, но все пак е нужно нещо, което да
протегне тази струна и мисля, че дирижаблите не могат да се справят с тази задача. От една страна, историята с аеростатичното разтоварване е много интересна. Дирижабълът е, от думата управляем, това е аеростатично разтоварено устройство, което може да маневрира във въздуха наляво, надясно, нагоре, надолу и така нататък. Но не във всички, не във всички, не във всички, не необходимо за решаването на всички задачи. Например, за да се премести някакъв товар от точка А до точка Б на много късо рамо. Например, има задачи с транспортирането на въглища, където мост не може да се построи и въглища се возят така много далеч и ги доставят просто на другия бряг на реката. Тук може да се натегне струна, да се постави този вагончик на Юницки, за да не се поставя тази огромна ферма, вагончикът да се разтовари аеростатически. Моля, с Виницки могат да се кооперират. Той има страхотни конструктори, наистина ги има много. Те показват именно конструктивни резултати. Проектираха транспортна система от нулата, построиха я, тя работи, разбира се, имат въпроси, но как конструкторам въпросите нямат, как технологии, тя със сигурност ще намери своето приложение. Вече го е намерила. В Арабските емирства строят, знам, че от Санкт Петербург звънят, типа построете ни, и тук линия. Но дирижабъл е нещо различно. Отново, вагончик на Юницки е привързан към траектория, където е прокарана струна. Дирижабълът не е привързан към нищо. Той може да се издигне по-високо и да отлети наляво или надясно. Това е друг ниво на свобода за транспортното средство. Това е най-високото ниво на свобода, ако летящият първо след дирижабъла летяща чиния, после телепорт. Относно съществуването на телепорта и летящата чиния не съм сигурен, но държавлице може да се построи. И трябва... Да, това е същото като да питаш дали мотоциклета ще замени автомобилите. Това е различен транспорт за различни задачи. Да, може би някъде пазара ще отнеме част, но като правило всички се допълват. Разбираемо е, че ако ви трябва да стигнете някъде бързо, но с минимален комфорт, самолетът ще бъде по-ефективен от дирижабъла, просто е по-бърз. А ако ви е нужно да доставите товар, където задачата е да го направите колкото се може по-евтино, дирижабълът е много по-ефективен от хеликоптера. Затова всеки вид транспорт има своите плюсове и минуси. Наистина. Ще повторя, че все още не осъзнаваме напълно всички възможности, които дирижаблите ще ни предоставят. Имаме много остаряла мислене, което трябва да се разклати. Считам, че младите специалисти, които се включват в тази игра с нас, предлагат свежи идеи. Ние също сме млади и нашето мислене е много различно от това на консервативното възрастно поколение. Наистина можем да намерим безкрайно количество приложения за тези дирижабли, като съществуващата инфраструктура изобщо не трябва да се променя, а може да се развива прекрасно. Има наистина безброй задачи, които могат да бъдат изпълнени. Ето един въпрос, по-точно не въпрос, а предложение. Моля, направете пакет за 700 и 500. Да, между другото, и на мен ми изпратиха в лични съобщения това, което има в контакте. Да, виждам въпрос за 700 и 500. Вече говоря за пакетите, но тези пакети на старта определено няма да се променят. Но от първия етап, може би да, ще внесем някакви допълнения, докато събираме обратна връзка. Той пита как да увеличи пакета. Пакетът в момента може да бъде увеличен чрез техническа поддръжка. В бъдеще ще има съответната функционалност, за да се направи това с едно натискане на бутон. Става въпрос за текущите пакети. Виждаш ли въпроса? Да, виждам. Ще има ли летящ офис? Не, определено ще има и летящ офис. И летящ дом. И летящ ресторант. И летяща хотел. Всичко, което в момента можем да си представим, задължително ще се случи. Въпросът е кога точно. Естествено, строейки туристически дирижабъл, първият може да се нарече летящ офис и да се използва за провеждане на конференции за разходки с инвеститори, но в бъдеще логично би било или да се продаде с цел някой да се занимава с туризъм, или самите ние да се занимаваме с неговата експлоатация.
Това е най-естественото и логично, защото първите дирижабли трябва да се експлоатират от нас, за да придобием опит, с който по-късно да споделим. Защото арабските страни казват: постройте ни дирижабъл и го продайте, но как ще го управлявате? Тоест, опитът от експлоатацията е важен и нямаме какво да споделим, ако не сме го експлоатирали. Така че, да, летящият офис ще бъде на партньорски срещи, а на миналата среща анонсираха излъчването. След което вие анонсирахте излизането от борда на дирижабъла или летящия офис. По-лесно ли е да се построи летящ? Ако не е нужно да се премества, благодаря. Не разбрах. Миналия път анонсирахте ли излизането от борда на дирижабъла или летящия офис? А каква е всъщност разликата между дирижабъл и летящ офис? В принцип това е дирижабъл, нали? Виж, има два пътя за развитие на всичко това и това е точно едно от тези визионерски млади решения, например, и така нататък, които между другото в по-старото поколение вече са идвали. Те правеха и в момента правят и планират такива неща, като този аеростатичен атракцион, когато определен балон с разбираем размер е напълнен с хелий. Не като топлинен, а именно с хелий. Кабина, къде влизат хората, и той е на въже, просто е завързан, той се издига нагоре. По въжето това е атракция, тук просто хората седят като в клетка, гледат наляво-надясно. Ами от една страна е яко, а от друга страна, ако просто добавим малко мащаб, направим тази неща малко по-дълга, добавим площи, устъклим или отворим, това вече зависи от климата и така нататък. И да създадем там някакво полезно пространство. Не просто да стои, а ресторант, офис и така нататък, ти или искаш офиса да бъде спуснат така на въже. Той е горе при теб, искаш да го върнеш обратно, той е по-ниско. Това не е дирижабъл, но технологията с аеростатично разтоварване е напълно жива и перспективна, защото тези аеростатични атракции се наричат кеш машини, тъй като където има туристически поток, там има и такъв аеростатичен атракцион и той е запълнен до отказ и носи много пари. И такъв е аеростатичният ресторант, например. Защото някакъв вау ефект Ще стане истинска туристическа дестинация. Заради него всички ще идват, дори той ще формира туристически поток. Не е нужно дори да се адаптираме към някакъв туристически поток. Слагаш един летящ ресторант, красив, модерен, максимално съвременен, разбираемо, вкусно, на ниво и така нататък. И моля, ето една от тях и може да се направи и в офиса, но това е прекалено. С какво друго печелившо, освен с дирижаблите, трябва да се занимава компанията, за да има такъв офис? Ами туристическите дирижабли, да. Просто отново се връщам към моето пътуване в Германия и разбира се, съм учуден, че там на няколко дирижабла компанията успява да печели толкова много пари. Затова, когато понякога слушам различни хора и гледам какво пишат, предлагат различни начини за комерциализация на дирижаблите, си мисля вероятно да... От друга страна, може би ще е достатъчно да се пуснат 2-3 дирижабли в Сочи и да се возят туристи. Съдейки по опита от Германия, но от гледна точка на печеленето на пари това ще бъде достатъчно, но няма да бъде достатъчно от гледна точка на целта възроди дирижаблената индустрия, но може би от това може да се започне. За да може компанията поне да започне да печели пари и вече с парите си да реализира всякакви идеи. Да, изграждам индустрия и не комерциализирам дори най-първите стъпки и решения, където имам увереност, че цялата индустрия в крайна сметка ще се изплати. Затова дори малките стъпки трябва да се правят с ясна цел и приложимост. Парите, които печеля, след това имат ясна цел. Да, те имат приложимост, т.е. изобщо в цялост. За какво да плащаш пари? За някаква полза. Ако носиш полза, получаваш пари, няма смисъл да се правят безполезни неща. Между другото, тук пишат, че в контакте страшно забива трансляцията, някъде я има и на YouTube. Ще трябва да я прегледам отново. Моля, поставете плюсчета. Ако всичко е наред в контакта и проблемът е единичен. Ами, приятели, понякога се случва така, пишат, че при мен YouTube не работи, при вас нещо не е наред с предаването. Обърнете внимание, че и ето сега гледам, Павел Ахметов е сложил плюсче.
явно всичко е наред при него. Обърнете внимание, че понякога това може да е проблем с интернет връзката или нещо друго. Затова, ако нещо не се вижда добре, обърнете внимание, там има такъв значок за качеството на видеото. Намалете го при вас. Ако имате проблеми с интернет връзката, ще стане много по-добре. Сега гледам предаването, което е под коментарите. Имаме такава топка, като при магьосниците. Виждам в бъдещето, че дирижаблите летят. Така че ето въпросът. Как да увеличим пакетите, ти сякаш каза? Да. Как ще се борите с въздушните маси по маршрута, ако плътноходството на Държаблицевска е огромно? Ще могат ли винтовете да се справят? Естествено, винтовете ще се справят. Парусността дирижабли не е новина. Още стотици години назад с нея спокойно се справяха и прелитаха от Европа в Америка и обратно. Това е било направено стотици пъти с различни апарати и естествено там е имало добро и лошо време. Вятърът в лицето влияе на скоростта на апарата, той отнема скорост, но силовите установки, включително винтомоторната група, са изчислени така, че все пак да преодоляват вятъра. Да, с загуба на скорост, ако вятърът духа с 50 км в час, той все пак ще напредва с 120 срещу вятъра. И дори ако вятърът духа с 120, той все пак ще бъде поне 50, но 120 е ужасно, разбира се, и не е добре да попадаш в редки явления, като се има предвид, че съществуват прогнози и така нататък. По-добре е да се избегне проблема, тъй като на различни височини вятърът духа в различни посоки. И така нататък. Вятърът не е задължително фронтален. Много често вятърът е попътен. Ако правилно се избират маршрутите, между другото това напомня на филмите за мореплаватели, когато те се молеха за правилния вятър. Тогава изобщо нямаше двигатели. Дори когато нямаше двигатели, те успяваха да се движат по вятъра, да обикалят континентите, да преминават през морета и океани. Но с двигателите, с навигационните системи, с разбирането къде какъв вятър, кога ще духа, на какви височини, това изобщо не е проблем. Напротив, ще използваме вятъра повече, отколкото да се борим с него. Пропуснахте въпроса, може би не съм видим. А на мен ми хареса това за антигравитационните двигатели, онова малко видео, което видях. Там Алексей пита, че има един сериал Чародеи, в който имаше летящи кораби. Какво е това, ако не дирижабъл, нали? Той пише, че това са антигравитационни летателни апарати. Вероятно там е било... Вече разказах, гледах едно видео, в което хората наистина мечтаят да построят някакви антигравитационни летателни апарати, нещо такова. Въпросът е защо, ако има дирижабъл, човечеството постоянно се опитва да се бори срещу законите на физиката, да накара железен самолет да лети, тласкайки го с двигатели, може просто да се използва Архимедовата сила, за да се издигне по-високо. Да, между другото, една от тези забавни истории, които научих през тази седмица, от тези общувания, съвещания и прочее, се оказва, че в Русия всъщност откъде идва хелият, това е ясно. Било е и преди, общо взето това е термоядрен синтез в ядрото на Земята. Там хелият трябва по някакъв начин да се просмуква, той се обединява там в потока, условно пробивайки си път към някаква река и понякога се натрупва в примеси с природни газове. Понякога го има повече, понякога по-малко и така нататък. В нашата страна има условно природно. Планетарно отверстие, излъчващо газ, който веднага може да се налее в дирижабъл. И това вече е флегматизиран водород с примес от хелий. И ти спокойно летиш с тази машина. Тоест, не бяха нужни. Като че ли знаеш, природата сама ти казва, ето, вземи тука, просто създай чанта и лети където искаш. Ами да, и такива отвори. Да, става въпрос за антиграф. А те са малко, между другото, два. Спомням си. И едно в Русия. Да, и това е за антигравитацията. Гравитацията е просто сила, която има направление, няма да се задълбочаваме в нейната природа. И газът, събран в пакет, също има сила, която е в обратна посока на гравитацията. Какво не е антигравитация? Това е едно. А две доказателства, че тази подемна сила е истинска антигравитация. Това е експеримент, който може да се проведе в безтегловност, например в МКС.
Много хора са виждали, когато взимат вода, как тя просто се изтласква в пространството на космическата станция, събира се в топче и просто това топче виси. После това взимаш спринцовка и вкарваш въздух в този балон. И по идея, същата Архимедова сила, балонът трябва да изплува, но няма къде да изплува. Тоест няма гравитация, има безтегловност и в наличието на безтегловност, в отсъствието на гравитация, Архимедовата сила не работи. Никой нищо не изтласква. Всичко е в равновесие. Въздуха не иска да излезе от водата, т.е. няма гравитация, но няма и изглежда изтласкваща сила. Значи изтласкващата сила е антигравитация. Малко е натегнато, разбира се, но като цяло... Работна версия. Да. Така, какви още въпроси имаме в контакте? Например, за сега всъщност гледаме в момента, например... Чужденците питат, чия компания ще строи дирижабли и ще предоставя услуги по документи в Русия или в НУАТО. И ще има ли продажба в чужбина на готови изделия, например дирижабли и други, чия компания ще строи дирижабли и ще предоставя услуги? Вашата. Къде ще бъде регистрирана? Може да се регистрира компания, която произвежда такива обработени камъни и една компания ще е достатъчна, за да формира цяла индустрия. Там ще има голямо количество компании. Всичко това ще бъде в холдинга, който ще бъде обединен от майчината компания. Майчината компания ще бъде в Русия. Но това е добър въпрос от кой пазар ще искаме да капитализираме, т.е. къде ще искаме да изведем на борсата. Ако искаме да изведем на борсата в Москва, значи тя ще бъде руска, ако това ще бъде московската борса. Ако това ще бъде някаква друга борса, общо взето, за сега всичко се оформя така, че компанията ще бъде руска, но ние мислим за компанията Nova Global, международна. Напълно вероятно е, ако има по-добър изход за капитализиране на чуждестранна борса, то можем да направим поглъщане на друго. Това решение е такова, то сега е в началото на проекта, разбира се, може да се спомене как ще бъде, но естествено всичко ще се прави така, както е изгодно за инвеститорите, как е изгодно за компанията, как е максимално безопасно и ефективно ще бъде направено, но общо взето всичко това ще го прави майчината компания, инвестиции в които се приемат с собствениците, с които вие ставате. Това е факт, който не подлежи на обсъждане. Ще се продават ли апарати в чужбина? Задължително ще се продават. Повече от това, те могат да се създават и сглобяват в чужбина и се разглежда такава възможност. Беше наистина страхотно, ако всяка страна имаше свои национални дирижабли, дори просто туристически дирижабъл. Разбира се, например, наделявайки една страна с някакъв страхотен дирижабъл, я правиш монополист в туристически план. Тоест, в тази страна е най-страхотният туристически дирижабъл. Нищо добро. По-добре би било, ако във всяка страна, защото искам да видя всичко. Наистина на всички им се иска да видят целия свят. Целият свят е различен и красив. Там са водопадите, тук джунглите, тук горите, тук планините, тук снегът, тук пустините. И ако всяка страна имаше свой национален туристически супер дирижабъл, според мен това направо щеше да бъде страхотно. И към това трябва задължително да се върви. Ясно е, че апаратите ще се продават и ще се експлоатират в различни страни. Но ето, ако вземем идеята, че на всяка страна и трябва по един национален дирижабъл, това би било по-народно. А след това възниква въпросът, веднага се появява куп въпроси. Ще има ли подготовка на чуждестранни пилоти у нас, ако продаваме тези апарати в чужбина? Задължително ще бъде, това е максимално логично. Как иначе ще експлоатират нашите апарати, ако не подготвим пилотите, не им предадем документацията? И така нататък, така нататък, така нататък. Приемът продължава, приемът в криптовалутата, няма ли да има по-нататъчни проблеми с регулаторите и така нататък. Разбирам, че въпросът е за това. Че имаме достъпна криптовалута за попълване на баланса, проблеми няма да има. Ние отдавна работим по този въпрос.
Имаме компания, която има лиценз за криптовалутна дейност, така че тук действаме строго в рамките на закона. Всичко е наред. Насколько разбирам, въпросите не бяха отговорени. Как ще се борите с въздушните маси по маршрута? Аз казах, че ще ги използваме, например, а не да се борим, може би, Значи на това отговориха. айкидо. По-скоро е като джудо, силата на противника срещу него. Да, айкидо е същата философия. Така, давайте сега да разгледаме въпросите в YouTube канала Дирижабли на новото поколение. Обърнете внимание, че това е официален канал, има няколко такива, вече има страхотни партньорски канали, които се развиват. Ето го, той има 639 последователи в момента и между другото, абонирайте се, защото буквално в началото на следващата седмица там ще излезе нашият първи подкаст. Такова нещо до сега не е правено, също е експериментална история, там ще бъде Андрей Лобов. В този подкаст Андрей Лобов ще разкаже как в момента популяризира технологията Славянка и как е започнал да се интересува, включително от темата за дирижаблите. Вече в Китай се срещнах с някои компании, имаше видео по тази тема, но там се надявам, че Юлия Шишкина като интервюираща ще го разкрие по-дълбоко. Не пропускайте, трябва да бъде много интересно. Ето един въпрос. Запалим ли е газът, който излиза от същата тази сонда, както е забавно? Не, например, не запалим, но както казах, да. Флегментизирано, да я говоря направо, всичко е създадено, все едно защо да се занимавате. Вижте, от тук всичко излиза, надувайте в чувал. За нас, за компаниите от Русия, защото, както казахме, има две дупки, от които излиза този газ. Едната се намира в Русия, а Китай няма такова нещо, например. В действителност, наистина, всъщност, например, те имат свои запаси от хелита, ами ако съм разбрал правилно. Забраниха ли сега износа по някакъв начин? Да, експорт. Изобщо хелият от нашата страна, както разбрах, е забранен много сериозно. Но, разбира се, както и ние там паралелно организираме импорт. Ако е необходимо, вероятно ще изпратят нещо. Но като цяло разговорът е за това, че имаме всички възможности и в пряк смисъл имаме всички ресурси, за да развиваме тази област в Русия и за да успеем именно ние. Да, Алексей Наумик пише от Русия, нужно дирижабъл да дойде при нас в селото с добра връзка, за да не глючи века. Да, може не знам, да помислим, може би, да сложим и VPN, за да работи YouTube по-бързо, защото разбира се, на YouTube все пак има повече хора, хората са свикнали, въпреки всички възможни забавяния, но ако нещо не работи добре на YouTube, помнете, че в контакта има дублиране на предаването. Още един въпрос, който чужденците задават е коя компания ще строи дирижабли и ще предоставя услуги по документите на Русия или в НОАТО. Общо взето, когато говорят за НОАТО, имат предвид Solar Group. Solar Group все пак е представител, това е колективен инвеститор и така, по аналогия с Sovelmash, Sovelmash предоставя услуги по проектиране, разработка, производство и организиране на производството на електродвигатели, а не Solar Group. Solar Group участва в учредителството. Тук схемата е същата. И вече, между другото, не в Инуато. Сменихме лиценза за каморите. Разказвахме защо направихме това, включително защото това сериозно разширява възможностите на самата компания. Знаете ли, че планираме да стартираме и вътрешната борса и да управляваме акциите в общи линии, но и всичко това ни е нужно за работа, така че вече дори не е в Инуато. На каква ширина ще летят псевдоспътниците? Псевда не харесва. Въпросът е добър. Всичко е налично, всичко е изчислено. Проектът е направен с цифри. Ще покажем малко по-късно. Там широтата ще се променя малко в зависимост от това, над коя конкретна част от планетата лети. Тук тя ще бъде малко по-ниска, а тук ще бъде малко по-висока. Има обща математическа модел на тези траектории. Ще демонстрираме. В контакт е все още. Да, Павел Ахметов подсказва, че на чуждестранните борси могат да се търгуват разписки за акции на компанията. Да. Говорихме за това, още помня,
че на други вебинари споменахме, че в момента много компании се намират на ниските борси. Да, ВКонтакте все още. На всеки малко отговориха. Нека видим какво ново имаме на дирижабъла от ново поколение. На част от него вече започнахме да отговаряме. За увеличението на пакета казаха, за сега може да се възползвате от тази функция чрез техническата поддръжка. Така, подскажете ли кой ще бъде учредителят и ръководителят на създадената компания нова? Тук вероятно е по-правилно да отговоря, че в момента всичко това се координира. Кои компании и кои лица ще влязат от тези, които ще се занимават с проекта. Правилно вече можем да наречем някого. Ясно е, че общото разделение ще бъде половината за инвеститорите, половината за тези, които правят проекта. Всъщност тук без промяна, а как е с процентите, как? Ето тези, които правят проекта. Това са и инженери, и разработчици, и ръководители, и административен ресурс. Общо взето, всъщност много желаящи се избират и в практиката всички. Да, това е, да кажем така, справедлива система, която вече е показала резултат, когато се срещат хора с компетенции, т.е. те могат по-точно, да кажем така, в този проект да приложат своите компетенции. В конкретния случай инвеститорите какво могат да дадат пари, за да могат тези компетенции да се реализират. Има знания и пари, може да се направи нещо физическо. Да, в равноправно партньорство се получава 50 на 50. А понякога инвеститор натиска. А тук имаме право да довършим честно и справедливо. И честно, и справедливо, и честно. Въпреки, че всеки има своя честност. Сякаш, но да не е нито наше, нито ваше 50 на 50. Така, вече говорихме подробно и допълнително за мини проектите. Готови ли са всички наемните площи, които обсъждахме? Готови. Понеделник ще ни дадат ключовете, например, всички, разбира се. Наемните площи вероятно си представя някой какво точно са. Ясно е, че има административен офис. Вероятно в началото ще е нужно веднага някакво оборудване, нещо. Вероятно в момента и няма. Първоначално изчисленията са основно. За какво оборудване? Може би малко повече. Имам наемни площи, може би хората си мислят, че веднага ще се закупува някакво оборудване. Оборудването ще се закупи малко по-късно, когато стане ясно, че има инженерно-практическа част и научно-теоретична, която с приложни задачи е като че ли незадължителна, но всъщност е задължителна. Тя трябва да бъде на първо място и с времето, именно за научната и приложната дейност, за да бъдем напред в тези направления, ще е необходимо да се формира собствена лаборатория с такова оборудване и такива площи. Но с времето ще се появят. За сега площите са за събиране на същия този първи демонстратор, първия безпилотник. Всичко вече е налично. В допълнение, например, всъщност в крайна сметка и така нататък. Просто е достатъчно да имаме партньорски взаимоотношения с това предприятие, с този институт, с тази фабрика. И всичко това може да се управлява от офиса. Офисът, разбира се, всичко е подписано в понеделник. Получаваме ключовете за затварянето на критични технологии. За създаването на собствен производствен процес на арени все още няма. Има няколко предложения. Ние все още не предприемаме тази стъпка, просто всичко си има времето. Тя ще бъде малко по-късно, както и научната дейност също ще бъде малко по-късно. По отношение на арендите може да има площи по земята, дали ги има или не, отново има предложение, но тази стъпка ще последва отново малко по-късно, всичко си има времето. Това е като да дърпаш за нишка, там тези флашки, 1, 2, 3, 4, ако всичко се дърпа наведнъж. Много проекти и стартапи регистрират своите патенти. Планирате ли да се занимавате с това в Русия и глобално? На територията на Русия патентното право работи по много интересен начин. Ако някой иска да избегне някакви наказания, той копира патенти именно в Русия. В общи линии патентното право е много добра работа,
изглежда от една страна, а от друга страна, общо взето за авиацията е задължително делото да бъде патентовано и така нататък. Например, скорее всего в тези страни, където това патентно право наистина работи, а където не работи много, това не е задължително. От гледна точка на престиж, патентът на компанията изглежда вече малко остарял, защото същият Илон Мъск, притежаващ най-скъпата автомобилна компания там, произвеждаща супер съвременни електрически коли, откри базата на всички патенти и каза: ползвайте който иска и каквото иска, но никой дори не е настигнал Илон Мъск. Разбира се, китайците много бързо се раздвижиха. Не знам дали тази база им е помогнала или не, но това придвижи индустрията напред като цяло и такъв открит подход доведе до появата на различни компании. Ако такава история в дирижаблената тематика, ако индустрията напредне толкова бързо, може да се оформят технологии не по патенти, а просто веднага да се публикуват в открит достъп. Но за това първо трябва да станем първите Тесла в света на електромобилите, например. Знаеш, мисля си защо той направи така. Да, от една страна, може би разбира, че е лидер, макар че сега също не е ясно дали е лидер или не, защото китайците наистина му настигат, но в същото време вече съм чул от много хора едно и също, че много не се патентова умишлено, защото веднага, щом патентува нещо, става известно на всички. Всички казват: о, добра идея, а аз да видим как мога да заобиколя патента. Но идеята вече е подадена, затова ги нарича както иска, ги наричат ноу-хау. Казват: имат ноу-хау, но тук няма да патентовам. А защо? По-добре, ще затворя кутийката, кой знае кой ще бъде там. Защо моя дирижабъл лети по-бързо от конкурента с 10 км в час? Ами защото Тонкости, хитрости, всъщност не е задължително всичко да се патентова. Нещо вероятно ще трябва да се патентова. Поред някакви процедури. Значи ще бъде направено. Фьодор каза, че в крайна сметка ще има 3 лидери. Има ли смисъл да се приоритизира през първите 4 години реинвестицията в развитието на проекта и в развитието на следващите проекти? Вероятно става въпрос за това, което ти каза. Да, дойдоха дивидендите. Вместо дивиденти да... От вас зависи как ще кажете. Кажете: ами давайте всичките печалби в дивиденти, например. Да, тук наистина трябва да се помисли, защото... Да се посъветвам с вас, като например вие сте инвеститор. Да, винаги в подобни ситуации си мисля, че както хората, така и компаниите са между два огъня. Те си казват, от една страна, разбира се, искат да печелят. Всички хора, да, парите също са важни в живота. От друга страна, ти разбираш, че можеш сега да изядеш тази рибка, но на тази рибка можеш да хванеш като щука и вероятно в живота някой избира баланс, а някой цял живот само в развитието на компанията. Вероятно ще бъдем принудени да търсим някакъв компромис, защото тук всички инвеститори ще мислят по различен начин. Това е ясно. И в крайна сметка винаги в математичното уравнение има едно решение и ето трябва да се стремим именно към него, към правилното. Изведнъж може да се случи така, че всички инвеститори да казват, че ни трябват дивиденти, а там аналитичният център да разбира, че тези пари просто сега са жизнено важни, необходими, за да запазим лидерството, да се разширим или нещо друго. Какво е математическото решение на тази задачка? Да погребем компанията и да раздадем дивиденти еднократно или да се развиваме по-нататък и все повече, например, ами ако вземем решение, появява се втора промяна, но това също. Всъщност, наистина, ние казваме, че всичко изплащаме дивиденти, погребваме компанията, такива сме глупаци, а там хоп, падна астероид на планетата. Всичко се реши само по себе си, всички имаха пари, правилното решение беше взето. В общи линии да, ситуациите могат да бъдат безкрайно много и винаги ще се взема окончателно решение, естествено. Като един от алтернативните варианти, защо в света се развиват същите борси, е, че борсата е възможност за печалба от спекулации, като например, защо планираме да създадем вътрешна борса,
Да дадем на хората възможност да печелят, преди самата компания да започне да печели. Когато го казваш на хората, някои мислят, че това е глупост. Как можеш да спечелиш от бизнес, който, например, не е генерирал печалба, а после показваш на хората Амазон, който е бил на загуба 20 години и как инвеститорите, собствениците на бизнеса са спечелили много пари, но не изтегляйки печалба от бизнеса, а на оценките на компанията. А всъщност, слушай, помислих си, има ли такава техническа възможност? Реално някой натиска клик, искам да изтегля печалба, а някой натиска клик, за да я реинвестира обратно. Както казваме, ето, момчета, печалбата е такава и всичко естествено, някой е изтеглил, някой е реинвестирал. Тогава е нужно някакво разбиране заради какво човек е направил това, или дял в компанията, или как. Реинвестиране? Ами да, ако например ти изтегляш дивиденти, а аз не. Да, виж, когато реинвестираш компа, а ето я алчността и хитростта. Виж, аз постоянно получавам дивиденти, а ти реинвестираш, но акцията и твоя и моя започва да носи повече дивиденти. Тоест, защо да реинвестираш, а аз постоянно изтеглям и неговите акции също растат? Да, затова тук трябва или да се добавят акции, или нещо друго. Технически това не може да се направи. Например. Но това е безсмислено, сега го разбрах. Във всеки случай декларира се, че 50% от компанията е инвеститор. 50% от печалбата може да отиде за дивиденти, а 50% от втората печалба може да бъде реинвестирана в компанията за нейното развитие. Ако акционерното дружество вече е създадено, именно акционерното дружество е издадено, възможно е да не се получи така. Да, така не става, всичко е вярно. Това, между другото, също е сила. Получава се така, че за да заработят всички организатори и целият екип, инвеститорите също ще заработят. Ако парите, печалбата се дели, тя се дели на всички. Ясно е, в зависимост от дела. В това е хитростта на акционерното дружество. В общи линии, уверен съм, че печалбите от дирижаблите ще бъдат такива, че ще има и за дивиденти, и за развитие. Основното в научно-технически и организационен план е да не изоставаме, да не се затъпяваме, да не мързелуваме и да бягаме напред. И всичко ще бъде страхотно. Да, съгласен съм с това. Най-важното е всичко да бъде правилно организирано, защото ние, които ще го направим, определено сме тук. Следващия въпрос малко повече. Възможно ли е по полетите на дирижаблите, когато за години се натрупа много статистика, да се състави по-подробна карта на ветровете на съответните ешелони и ще бъдат ли те оборудвани с такава техника и допълнително оборудване? Да, всяка статистика вече е натрупана, суперкомпютрите вече са създали всички модели, те са налични в открит достъп. На когото му е интересно, харесвайте, например, слагайте плюсове и така нататък, споделяйте и аз ще пусна в чата на Telegram и на сайта. Така че има прогноза за времето, например в телефона си можете да гледате температурни карти, ветрови карти, валежи. Също така има 3D модел на планетата, който можете да завъртите и да видите какви ветрове духат и кога ще духат. Тази информация е в реално време и е вярна. Всичко това вече съществува и има оборудване, което ще следи текущата обстановка около вас с помощта на лазери, сензори и други. Ще взема запитвания условно от такива открити източници на информация, ще съпоставя всичко това и естествено ще предлага по-изгоден маршрут. И всичко това вече съществува, просто трябва да се обедини в дирижабъл. Питат, че броят на удалите е фиксиран, изискванията за събиране на сумата няма. Всичко е фиксирано, всичко е налично. Можете да гледате уебинара, който излиза всеки вторник. Там има всички изчисления, цифри и данни. Питат дали правителството няма да спре проекта. Не, няма да спре. Те в момента са наистина много заинтересовани в дирижаблите и имат нужда от екипа, който да може да реализира всичко това. Не знам, звездите ли се събраха? Това, което е краудинвестинг, дирижабли, екип, Русия, това, което от тяхна страна ще бъде само помощ и подкрепа. Те обичат да харчат пари, обичат обикновено да командват.
В момента всъщност се обръщат най-вече за услуги и помощ. Не завива много. Не мога да назова нито фамилии, нито кого, но имаше срещи и разговори за това, че мъжете само напред, а ние сме зад тях. И това от различни. Височини там. Ако говорим за правителството, в общи линии всички са за и много правителства и хора подкрепят самата идея за държавно строителство в Русия. Читат, че Русия и държавата са едно цяло, така че подкрепата е осигурена без никакви завъртания, макар че имаше история за завъртания, но те могат да бъдат от алчни крупници, които знаеш, ще искат да си присвоят тази история, но ние имаме страхотна защита. Това е нашата система за краудинвестинг. Това сте вие, това сме ние. Това е във всички страни. Това са хиляди, десетки, стотици хиляди хора, например. Опитай да ни отнемеш. Какво ще направим? Какъв шум ще вдигнем? Нека видим. Докато ти също търсиш, казват, че за инвеститорите са нужни привилегировани акции, които гарантират изплащане на дивиденти. Константин обърна вниманието ви, че привилегированите акции не гарантират изплащане на дивиденти, те гарантират първостепенно изплащане. Или, например, не може да се плати по обикновените, а да не се плати по привилегированите. Да, те са по-надежни в това отношение за дивидендни плащания, но за това нямат гласове. Основното ограничение тук е, че в акционерното дружество не може да има повече от 25% привилегировани акции, а при нас инвеститорите получават 49%, така в този случай. Това не е гаранция за дивиденти и не е подходящо за нас. Тук Игор пише, че в началото на септември в Китай се е състоял първият полет на платируемия дирижабъл АС-700, способен да побира 10 души, включително пилота, развивайки максимален. Далеч текстът свършва: не виждам как завършва въпросът, което сега прави Китай, е повторение на това, което беше в Русия през 2005-2008 с дежабля ми. АО-30. Тоест той изостава, получава се с колко десетилетия, почти 20 години, Китай изостава в това отношение. Разбираемо е, че те успяват много бързо да наваксат цялата тази ситуация. След като изпробваха един дирижабъл, те вече поръчаха 10, но отново това е нещо, което имахме преди 20 години. И ние с този колектив, с тези същите разработчици и инженери, през цялото това време също не стояхме на място в разработките. Да, имаше безфинансирано. Все пак никой не стоеше на място и сега ще бъдат изведени на пазара такива авангардни топ решения в най-близко време. Китай също ще прави нещо и това е прекрасно. Колкото повече дирижаблисти има на планетата, толкова по-бързо ще се формира цялата индустрия. Това ще бъде като някакъв профсъюз, когато там, на завода, всички разбират какво е профсъюз и колкото повече дирижаблисти има в различни страни, толкова по-силна е самата общност. Би било лошо, ако то се появи само в нашата страна, в Русия, никъде другаде, би било много лесна цел и мишена. А и като цяло, развитието би било трудно, а когато има подкрепа от различни страни, колеги. При едни ще е добре едно, при други друго, а при трети трето. В началните етапи това просто ще помага, естествено. Да, по-нататък, когато говорех, ще останат само 3 силни компании, което сравнявах, условно казано, с производителите на самолети. А авиокомпаниите са много... Тази индустрия може да поеме различен път, подобно на автомобилната, например. Има безкрайно количество марки автомобили, но в крайна сметка всичко се свежда до малък брой собственици на всичко това. Има много компании, много марки и много типове автомобили, така че това, което правят в Китай, е страхотно. Браво на тях. Трябва да се предложи на Министерството на отбраната специална връзка за територията на ССВО. Да, в нашия инженерен екип се обсъждат такива предложения и с цел да помогнем, но това естествено не се обсъжда.
и също с цел да се използва самата възможност за провеждане на военно-технически експеримент с цел легализация, каквото и да е. На разработката, за да може въздушното судно да се издигне във въздуха, са необходими специални площи, аеродроми с разрешения именно там за експериментални полети, например. И такива аеродроми в страната ако там близо до Москва, само Жуковски. Но за провеждане на военно-технически експеримент в това сложно време е необходимо да отидеш там, където те молят да проведеш този експеримент, да проведеш експеримента, а после те сами ще разрешат всичко, което е нужно. Така че ще видим. Не е много, разбира се, политика. Добре да ще го пропуснем. Да видим как ще бъде всичко. Въпрос също на YouTube. Отчетен ли е сценарият за възможно укрепване на рублата спрямо долара, ако, например, доларът се върне на 60 или дори 30 рубли? Владимир, ако се върне, значи ще се върне. Какво да правим сега? Ще живеем и в тази реалност. Мога да ви кажа, че всъщност наистина помните. Как беше в предишния проект? Когато започвахме проекта, курса на долара беше 50. Мисля, сега го завършваме. Курса на долара е 100. Курса на долара се е променил два пъти. В момента той отново беше 55, ако помните, през 22 година. Всички знаят как се променяше курсът. Въпросът е, случи ли се нещо с проекта? Не, нестабилността може да бъде винаги и най-добрият начин да се реши това е така. Има пари, винаги има къде да ги използваш. И когато купиш машина, да, или изплатиш заплата на инженера, тези пари отиват за работа. Ако това беше в някаква валута, можехме да се страхуваме. А какво ако нещо се случи с долара, с рублата, с всичко може да се случи нещо, защото това са пари. А когато си вложил материални ресурси, това вече е всичко, няма къде да отиде, само ще поскъпва. Дори геоматериални ресурси в средства за производство, защото, например, не произвеждат храна, не произвеждат вещи, не произвеждат техника, не произвеждат маси. Всички само трупат тези пари. Купуват и продават валута. А кой ще осигури живота? Глупости, естествено. И стойността е именно в средствата за производство. А производството може да бъде всякакво и най-вероятно това е един от тези методи. Управление, как да кажа, дори не управление, а избавление от конкуренти. Аз в момента строя заводи и ето нещо се случи с курса. Хоп, те спряха, а на теб все пак ти е все едно за този курс. Ти си такъв, че трябва да ги изпревариш точно в този въпрос, защото сега ще го произвеждам. Напълно вероятно е, че и това по някакъв начин се свързва. Така че все едно какво ще бъде, рублата ще се укрепи, което е страхотно. Ще харчим по-малко рубли, за да поръчваме някакво оборудване от чужбина. Ами да, тук винаги има плюсове, ще бъде по 30 рубли, иначе ще трябва спешно да се закупи всичко чуждестранно. Докато курсът е такъв, всъщност и аз разбрах, да кажем така, дори например с проекта Сова Омаш, че единственото стабилно е само изменението, всичко се променя. Постоянно, ако знаехме бъдещето, какво може да се случи. Може би щяхме да се страхуваме да правим нещо. Ето, мисля си, ако знаехме, че условно там коронавирус, ще има нова световна пандемия, щяхме да помислим, че не. Вероятно проектът трябва да се прави, когато тя свърши. Но не знаем бъдещето, затова нещо настъпва и ние се адаптираме. Хората са толкова адаптивни, това винаги ни спасява. Така, преминах на канала Solar Group, където имаме и дублиране на предаването. Гледам какво пишете тук. Тук веднага въпрос относно пакета. Защо да не направим пакет за 3000, за да има по-малък плащане, отколкото за 5000 долара? Ирина, добре, решихме да направим точно такава разбивка на пакетите. Мислили са за това, че наистина изведнъж може да не стигне пакета за 3000, както в предишния проект, но обърни внимание сега, докато е предстартовият етап, можеш да вземеш пакет с отстъпка, с разсрочка за 50 месеца. Мисля, че това може да се разглежда като алтернатива, защото плащането ще бъде съвсем малко. Ако имаше пакет за 3000 долара, плащането щеше да бъде същото.
защото той нямаше да бъде достъпен за същите срокове. Колкото по-голям е пакета, толкова по-дълга е разсрочката. Например, Денис пише, че е много готина тема, че с помощта на дирижабли могат да се предоставят интернет услуги по тип спутници. Така, Стратосферни дирижабли. да. Аз вече съм ваш инвеститор и партньор, но имам един важен въпрос, който е по-важен и значим от всички ваши бизнес планове и всички патенти. Кой ще бъде истинският алфа в този проект? Такъв е въпросът. Ако всички лъвове бъдат затворени в една клетка. С времето алфа сам ще се нарисува. Има, както казвате, алфа, има хора, които ще правят проекта, има ръководители, има хора, под които ще се управляват всички тези отдели. И с цялата тази команда, с част от която вече сте запознати, а с някои други все още не е днес, Фьодор говореше. Техническият директор, човекът, който е продал най-много дирижабли през 21 век. Ето този човек, например, когото вие все още не сте виждали. Що се отнася до алфа, трябва да разбирате, че тук ние създаваме бизнес, който ще бъде зад себе си. Да кажем, за да построим този бизнес, не може да се построи нещо едно. Нужно е във всеки случай да се създаде цяла индустрия и възможно е, че във всяка посока ще има свой ръководител. А как казвате, кой ще бъде алфата? Вероятно това ще е този, който на хората им харесва, който иска да бъде най-медийният от тях. Той вероятно и ще бъде да видим, т.е. в екипа има много талантливи и опитни хора, които могат да реализират този проект, например, които са способни да... всеки има свой собствен блог, разбира се. Например, всеки има свой собствен блог, разбира се. И така. Кой в клубовете от клета ще може да взема пакети, както в Soulmage? Да, ако вече сте участник в клуб 100 и 1000, можете да се възползвате от привилегиите, които имате. Ами, като се има предвид, че в момента е етап на рестарт, няма да вземете минус 3 етапа, но в бъдеще да... Така, някои въпроси се повтарят, ние вече сме отговорили на тях. Олег пита за изчисленията. 50 милиарда долара делим на 1 милиард акции или на 50 милиона акции. За инвеститорите, количество дялове в пакета делим на 100 и получаваме количество акции. Вие всичко правилно написахте в второто изречение, че 50 милиарда дялове се делят на 500 милиона акции. Количество дялове в пакета делим на 100. Тук не е съвсем ясно. Защо на 100? В общи линии във всеки пакет има свой дисконт. Защо на 100? Не знам. Така, между другото и в контакти също зацикля. Дори и в момента Питат как да се откажат от своите реферали. Не искам да нося проценти от своите вноски на хора, които не са ме довели в проекта. Вечният въпрос често се появява. Хората казват, ето, че имам поканител в проекта, той ще получава реферално възнаграждение от мен. Това е несправедливо. Аз самият научих за проекта. Но в такива моменти човек не разбира, че е научил нещо сам, именно защото партньорът е извършил определена работа. Например, вие сте научили нещо сами, когато сте видели някое обявление в интернет, вие сами разбрали, когато видяхте някое видео в YouTube. Вие сами разбрали, когато, не знам, при някой блогър видяхте реклама, разбира се сами. Но само, че, да кажем така, ви подхвърлиха тази информация, ако мога да се изразя така. Тези хора, които прокарват проекта и благодаря им, вие узнахте за този проект. Но, разбира се, рекламата работи така, че ви се струва, че вие сами. Знаете ли, хората мислят, че сами решават да направят нещо. Всъщност, за да направят нещо или да купят нещо, някъде в някоя корпорация има цял отдел маркетолози, който мисли как да накара човека сам да иска да купи нашите дрехи. Нали? В такъв свят живеем, затова
Всъщност изхода наистина съществува. Кои Много просто. блокировка на рекламата само се постави. Не блокировка от реклама, а как да направиш така, че на теб да няма никакъв реферал. Това е много банално. Сега ще ми подскажеш някаква схема против закона. Да, се страхувам, партньорите ми ще започнат да ме бият с палки, защото партньорите, двигателите на проекта... Тогава не е нужно. Просто намерете официална връзка. Покана. Връзката може да се намери, но ако вече си регистриран, при нас е забранено да имаш втори регистратор. Разбира се, ако все още не си регистриран, можеш да го направиш, но обикновено хората разбират за това след регистрацията. Освен това, рефералната връзка остава активна за 1 месец. Всъщност, наистина не се притеснявайте относно факта, че рефералните отчисления отиват при поканилия. За вас се закрепват именно тези инвестиционни пакети, които сте платили. А това, че в разходите ни отива заплатата на този конкретен рекламния агент, не оказва влияние на проекта, а само го подобрява. При вас парите никъде не изчезват, не изгарят и там имаме предостатъчно пари, т.е. всичко е изчислено за реализиране на проекта. Така че като цяло всичко е в ред. Да, затова тук хората имат такова неразбиране в това отношение, че когато плащат за телефон, те по някаква причина не казват телефонът струва $1000, готов съм да платя 800, защото себестойността му е 700. Да, готов съм да добавя $100 за производството на телефона, но тези условно $200, които сте вложили в маркетинга на това устройство, не съм готов да платя. Хората обаче не правят така. Въпреки че до 50% от стойността на физическия предмет в продукта, който купувате, са разходи за маркетинг и това влиза в неговата себестойност. Добре, разговорът не е за този уебинар. Нека видим какво интересно, например, ни е останало по всички интересни въпроси. Така общо взето смятам, компанията трябва да е изцяло в Русия, с данъците да развива страната. Но във всеки случай, разбира се, ние започваме тук именно в Русия, а майчината компания е регистрирана в Русия, но е ясно, че ако, както Фьодор вече каза, ако искаме да правим международен бизнес, ще бъдем задължени да имаме и чуждестранни компании, включително и за различна сертификация и всичко останало. Тук Александър пише, че в Русия много идеи витаят дори у обикновения гражданин и се ражда добра концепция в проекта. Готови ли сте да поощрявате дяловете на такъв човек? Има много такива идеи. Александър, между другото, пред всички се извинявам. Ние на предишните уебинари стартирахме конкурс за най-нетривиален такъв страхотен, впечатляващ. Може би класен начин за приложение на Dirigible, какъвто може да бъде и до сега. Дори тези идеи идват от различни страни. Ние ги структурираме, например, всичко събираме. Сега през уикенда ще прегледам всичко и ще избера все пак отряд победители. И да, Александър, трябва да споделиш идеите с нас. Ще награждаваме ли с дялове? За това можем, Пашка, да помислим. Ако случайно сега е показано нещо наистина страхотно, Александър, ще го поканим в офиса ни. Ще го поканим, когато всички се настанят, когато всички процеси протекат, да проведем официално запознанство. Защото наистина е страхотна идея, която има място да бъде реализирана, а тъй като по-добре от носителя на идеята, едва ли някой друг ще я разкрие и трябва да я разкрием с носителя, така че там не само с дялове може, но и наистина. Да реализираме своята идея в живота, ако тя е наистина вау, колко е страхотна. А относно дяловете ще помислим. Ами да, идеи бих искал да видя как се реализират, да предложа идея. Не, знаеш ли, за да разширим рамките, казвам, свалим ограниченията относно приложимостта на дирижаблите. Ако става въпрос за приложимост, ние това е едно, но ако говорим за някакви технически решения, тук е малко по-сложно, разбира се. Тук ще има цяла експертна комисия,
както и с идеята като цяло за приложимост, но тук е по-просто. А ако от техническа гледна точка, тогава ще ви е по-лесно да се устроите на работа при нас. Така, Гледам въпросите, например въпроси като тези. Колко ще струва дял от акция? Кога и кога да очакваме първия дирижабъл? По отношение на стойността на дяловете към акциите, видите всички тези изчисления. Те са налични. 50 милиарда дяла, 500 милиона акции. Тук е лесно да се сметне всичко. А кога ще имаме първия дирижабъл? Кажи го отново. Зависи какъв апарат, например, смятате за dirigible. Първите стратосферни малки апарати няма да се считат за дирижабли, въпреки че към новата година те вече условно са дирижабъл, защото дирижабълът е управляем. Има стратосферен апарат, който просто се издигна, избухна и се приземи с парашут. Ние ще го направим в най-близко време. Следващия дирижабъл, стратосферният апарат вече ще бъде условно управляем. Той ще променя височината, ще подбира течение, но все пак това все още не е дирижабъл. Небольшият дирижабъл там с товароподемност 10-20 кг ще полети. След новата година и ние ще го покажем и разкажем. Това е сериозен апарат, който вече има място, така че да, сериозен апарат с търговска основа на безпилотника след година от днешния ден. Апарат, който не е безпилотен, а пилотен, е нещо, което ще отнеме 3 години и това вече е сериозна машина. Това вече е реален летателен апарат от бъдещето, макар и на принципите на Архимед, който още преди нашата ера е разработил всичко това, но все пак ще бъде апарат от бъдещето. Това е 3 години, ако говорим за нещо наистина супер яко и сериозно. Демонстратор на технологии, които никой още не е показвал, е ето след година. Нека завършим на тази прекрасна нотка. Някаква тъжна, наистина прекрасна и красива нота. Да, защото в ефира са 2 часа, разгледах въпросите, мисля, че няма повече, само има. В неговия ВКонтакт е... Възможно ли е да се намери работа без какъвто и да е опит? Има ли обучение? Обучението ще бъде задължително и ще може да станете пилот, техник и така нататък. И в тази посока наистина ще бъде необходимо много хора и това ще бъде много интересно направление. Да станеш пилот на дирижабъл, според мен това е направо, яко, все едно да си космонавт. Така че възможността я има. Ще бъде, може, малко по-късно. В общи линии всичко е изключително класен въпрос. Ребята, днес бяхте много... Благодаря. Класни въпроси. Подкрепям. Да, ето между другото днес имаме, дори мисля рекорден онлайн там, или имаше много хора. Не знам какво е повлияло заглавие с тайния гост, или може би се зарадваха, че съм дошъл, защото не бях на такива уебинари, а само на презентации. Значи тайния гост не разочарова. Въпреки, че не съм разработчик на дирижабли, все пак отлично си поговорихме. Да, харесвайте, споделяйте, пишете в чатове, навсякъде правите шум, моля. Помагайте на проекта информационно, ние от своя страна помагаме организационно, инженерите технически, а вие като инвеститори финансово. Нека все пак да го направим, колкото по-бързо и по-яко, толкова по-добре, естествено, за всички, за нас. И да проведем все пак първата конференция на Dirigible. Всички, благодаря ви. Благодаря на всички, довиждане. Тръгваме малко повече до сега.
Абонирайте се.